Днес ще отваряме най-известните дъмплинг сквишта в целия свят. Като на края на видеото също така ще ги отрежем, за да видим какво има вътре. Преди това, ако и вие искате дъмплинг сквиши или бътър сквиши, в brainrotbet.com сме добавили вече, като имаме селекция сквиши, цъкате на сквиши, имате мистери дъмплинг сквиши, което е много добро и само ще видите във видеото. Също така имаме и бътър сквиши, като се доставят за един работен ден в цяла България. Също така не забравяйте всички brainroти в brainrotbet.com на скандал, ниски намаления. В момента имаме всички бази, имаме в OnePlus Keyboard Escape нова селекция, а именно Bubbanos Collection бъндъла и Insane скинове, имаме аури, айтъми и всички тредмили, Infinity Trail на скандално ниски цени. А сега нека да видим какви сквишта отворихме и какво имаше вътре в тях. Днес купих най-известните TikTok сквишта в целия свят, като съм приготвил цяла торба с сквишта и с такива работи. Така че време е да започваме, като ще оценяваме всяко сквиши. И вие искам да ги оценявате долу в коментарите. Така че абонирайте се и нека да започваме. Също така не забравяйте brainrotbet.com, чайте където и. Също така не забравяйте brainrotbet.com, най-добрите брейнроти на топ цени, като в момента гарамата е само 2 евро в наша стартер пак за трейдъри, ограничени количества и дракона е под 40 евро, така че налазвайте. Така. Започваме с първото сквиши. Аз съм малко неандерталер, защото нямам скоро да отварям. Опа, я да видим какво имаме. Имаме масло. Добре, маслото им между другото е такова, бях подарил на Вонката вчера на евента. Така, оставаме бокуците тук. Те сега ножове, такива работи мога ли да показвам? Чай малко да видя, ножове мога ли да показвам? Не. Майко, то едва ножа го сряза, пък ни вчера с ръце са пробвахме да го режем той, брат. И аз пак да го режем с ръце. Така. Тото е направо. Как ме риш? Добре. Отворихме първия пакет. Продължаваме с отварянето на втория пакет. Ти беше лесно. Да. Добре. Аре, брато, те е залепнало, е, човек. Аре, бе! Те са много странни. Аз имам едно такова, ма не е баш тия, бе, човек. Ето ми го моето. Дете, сега го отворих. Той е съвсем различно, брат. Гледай. Ма то ти с мачка не иска да се отмачка, бе, брат. Гледай какво става. Майко. Искате ли да го срежем? Да го срежем, искате ли? Майко. Те сега то са скъса, бе, брат. Нищо, ние пак ще го срежем. Добре, начин на то бътър. Му давам. Тото изобщо ще сприеме ли формата, бе, брат? Аз вижте как го смачках. Това нещо е приключило. Ти няма да се върне формата. Нещо е приключило, брат. Добре, ти нещо му давам 5 от 10, брат. Трябва да изчакам. Чакам го, брат. Добре, оставам го настрани. 5 от 10 на това нещо. Има нещо, което е различно от това. Добре, тук има някакъв отворен пакет. Добре. Така. Извадихме. Какво извадих, бе, брат? След тези тото и на бомбони мя зададат. Ти някой ще вземе да го яде. Гледайте какво става. Ти са мини... Какво беше ти, брат? Мини... Гледай. Чува ли са на микрофона? Гледай какво става, брат. То не си приема формата толкова бързо, е, човек. Сега тези деца ми ги дали, бе. Добре, ще отворим и другото. Те още две, де. Така. Отваряме и следващото.
Бе, те нямат голяма разлика. Третото няма да го отварям, няма смисъл. Нидух. Да, точно те, Нидух беше ти. Брат, това му давам 3 от 10. Ти отли си. Продължаваме с... О, това ще го оставим за по-накрая. Това май е пак същото е, брат. Ще съм взел някакви едни си... Ага, добре. Аз буквално не знам какво имам, честно. Имам същото, брат. Нидух. О, той е по-добро. Май. А те защо не се връщат формата толкова бързо, бе? Гледай. Много бавно, аз ти виж какво имам. Аз имам то пак ти. Виж какво имам аз. Това е много дед ги имам. Тото ти между другото, що се е променил от цвета, бе, брат? Ко стана, бе? Чува ли се? Праснете лайк бутона и се абонирайте, ако искате да ги разрежем. Гледай какво става, брат. Да резнем ли едно такова? Аз имам само нож, брат. Те с нож дали ще ма убият. Тук в YouTube. С нож да резнем. Ай, взимаме, това е горежа. Брат, не, страх ме е с нож, брат. Тут е малко карамбит от CS. Така. Прободал го. Добре. Така. Трябва да не покаваме ножа. То лепне отвътре, бе! Не! То с какво стана, бе, брат? Какво стана, бе? Ти що лепи тия отвътре, бе, човек? То като някой лепи остана, гледай. Чай, че не изпращах. Виж какво става, бе? Не, просто те ми залепнаха, брат. Не! Фак! Целя станах в лепил, бе, брат. Целя станах в лепил, той ни духа. Ма уби, бе. Не. След един ден кожата ми падна. Какво? Как те, бе, ут? Как те кожата ти е паднала, бе, брат? То сут ли, бе? Как ще? Не има по-ше. То между другото той, не знам какъв химикал е, обаче знаете ли как лепи? Майко! Това е опасно! Какво? Как ще ми пада кожата? Луди ли сте, момчета? Няма по-шейца с такива работа. Как ще ми падне кожата от нещо? То че е малко странно, ама... Добре, преминаваме към дъмплинг сквишта. Между другото, защо е отворено? Трябва ли да питам? Я гледайте какво става тък. Дъмплинг. Нали те беше? Ооо, yeah.
Я. Стейк даже го правиш с ръкавици. Капва те, брат. Това е много опасно. Ти нормален ли си, човек? Как ще е опасно това нещо? Кожата изгаря. Сигурни ли сте, че от ни духа изгаря тези работи? Почва ти да ма плащате, брат. Аз се цъкам дъмплинг с кушето. Той между другото за сега е най-добре. Дъмплинга. Леко става. Тък, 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 тък. Виж му стрима. Майко. Вие са гаврите, много тежко са с мен, брат. Представяш сутри да ми изгори кожата от нещо, брат. Ти направо ще поводя. Добре, единият дъмплинг отворихме, сега е време на втория дъмплинг. Така. Вие видели сте? То на ножа остана между другото. Ти от сквишто. Чайте да го избърша. Все едно кожата е изгара от лепило, ама кожата не изгара от лепило, брат. Няма да стане нищо, аз съм пробвал, не е вярно. Сигурни сте, човек. Сигурни сте. Чат, на вас се доверявам. И да не отворихме най-страшните дъмплинг работи. Моля ви се. Така. Добре, отваряме второто. Най-страшните... О, вижте го, е жълто. Помежду другото, моя камерата много да не се вижда като хората, защото те светлините са зад мен, ама... Малко дъмплинг. Ти що мириш ти, бе? Ти мириш на парфюм, между другото. Даже не се базикам. Ти що мириш на парфюм, бе? Това верно мириш на парфюм, аз не се базикам. Помиришете, чат. Усещате ли го? Помиришете. Я го отрежи. Сквишто ли? А той... Да, сквишто ли да отрежа, бе? Изми си ръцете. Верно да ходя да ги измия, защото аз между другото ги таковах. Също буквално тук имам кърпи това, онова и са таковах. Ти мериш на парфюм. Много хубаво мериш това, брат. Той не искам да го режа. Не, това няма го режа, брат. Това няма го режа. Ама другото как мериш, я? Другото пък мериш на химикали, брат. Ко става, бе, човек? Так, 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 так. Не, те с нидох работи не искам да ги отварям, брат. Те с нидох работи изобщо не искам да ги отварям. Те вече ма стресирахте, брат. С тя нидох работи. Били опасни, не знам си кой тилни. Ще умра от тях. Ви направо ме убихте, бе, брат. Чайте, имаме още едно... Не, той... Не. Брат. Сега ще ме карате да пиша в чат GPT дали наистина ще ме опада кожата, брат. Вие сте инсейн, брат, честно. Сега ще видим. Тей. Влизаме в чат GPT, пишем. Ще ми падне ли кожата? Чайте малко, така.
Така написах му, ще им падне ли кожата, ако отрежа недух и ми залепне за ръцете. Има гаврите, брат. Не, няма да ти падне кожата, ако просто залеп по ръцете за кратко. Не го остави, не го пипай. С очи остана пари, това измиси ръцете веднага. Брат, виж сега, какво беше ти, брат? Защо и чата ми каза да си измия ръцете, бе, човек? Той какви химикали има в него, бе? Какви химикали има в той нещо, бе, брат? Какво направихте? Ба! То човек да го е страх. Брат, отварям дъмплингите, изобщо няма се занимавам. Много яки боксерки. Между другото... С някакви шано съм, брат. Отваряме следващият. Не е просто лепило. Брат, това нещо какво е? Добре, чайте, отваряме следващия. Не, тото е пак жълто, е, човек. За ком е пак жълто? Добре, той ако го срежа, има ли? Ще има ли нещо в него, брат? Ще умра ли? То ти, между другото, ти жълтото, що мириш на парфюм и то е, брат. Чувате ли го? Годишно момиче е получил втора степен изгаряне, защото се е случил, не е спукал в ръцете й. Това е пяна. Абе, иш. Какви са тези работи, бе? Пръснете лайк бутона на стрима, защото гледате какви жертви правя. От това ще получиш бяс на ръцете. Пяна е. Демек да го изрежа, така ли? Не е пяна. Не рискувай. Ай, чат, ви искате тук да ме приключите на стрим ли, бе, човек? Аз то снидох повече, няма да го пипна, вие нормални ли сте? Другото пак е... Той що? То той... Той да не се спука, бе. Пяна е, режи. Добре.
Ако ме изгаврите и пак е нещо опасно, повече няма на стрим. Добре, режем с куишето. Режем го с ножа, брат. Ай, ножа няма ви го покавам много. Той е малко. Той не иска да се покава, брат. Той да ни стече, еш! Чайте малко, аз да нямам фул тръст. Оп. О! Пяна е! Каква е тъс пяна, бе, брат? Каква е тъс пяна, бе? Абе, тъс не запълвахме ли? И откъде е плюшените играчи в стила Бренрод? Бренрод с БГ. Първият линк долу в описанието има и всички DLC играчки. Това нещо... Не! Тама казах, че няма го пипам, брат! И го пипнах! Това има в... Какво беше то, брат? Не! Ай, каква е тъс пяна, бе, човек? Не ги убиваме, брат. Пробвам ги. Иш. Ще ме побъркате, брат. Честно ви казвам, ще ме побъркате с тия скуишата и с тия работи, бе. Буквално ще ме побъркате. Латекс. Бързо измисли ръцете. Пак ли, бе, брат? Че не спивам очите, брат, че... Не, тука много тежки гаври станаха. Гледайте колко неща отворихме, между другото. Ай, чат, ви... Ко стана, бе, брат, измисли? Майко! Добре, момчета, отивам да се измия ръцете, само да нема да видите по прашки. Добре. Ай, чат, тези работи толкова са опасни, бе. Толкова са опасни тези неща, брат. Направо убихте, честно. Добре, знаете ли какво? Продължаваме с... една DLC фигурка. За вас специално. Така. Я да видим. Отваряме DLC фигурката. Така. Пада ми са... Бъде едно капчина. Дори няма смисъл отбрат. Аз взявах това отвътре, нищо ми няма. Другия лут. Добре. Балерина капчина. 2X Server Lock. Между другото, ако и вие искате, вчера раздадохме на евента такава DLC фигурка и му са падна Дракон Канелони. Инсейн, между другото. Бяха инсейн реакции, видеото ще се подготвя. Така че, да. Той изобщо дори няма смисъл да го отварям, брат. Това няма смисъл.
Така. Значи. На финидох ли, как му се викаше, брат? Не, той е скуши, брат. На скушито му давам 7 от 10. На бътъра му давам, забравих колко му давах в началото, но ще му давам 5 от 10. На нидоха му давам 0 от 10, брат. Той нещо си се опро да ме уби. И трета степен изгаряне ще получа. Да не ме базикате. Не, моля ви се, напишите долу в коментарите дали това е истина. И не забравяйте brainrotbet.com. Ето къде първият линк долу в описанието за всички брейнроти. В момента имаме гарама само за 2 евро в наша стартер пак за трейдъри и дракон канемони за 40. А сега абонирайте се и чао. Така. Не. Аз кака... Сега чат, какво правим? Сега той нещо го слагаме тук и те и изобщо не го мърдам повече. Те скуишите деца пробваха да ме убият преди малко. Ги мърдаме тук и те. Този бутър между другото много добре изглежда, няма да лъжа. Така. Така. Днес ще режем най-опасните сквишта онлайф на стрим. Обаче, преди всичко това, ако и вие искате сквишта, брейнрот или какво и още не, чай. Може да дойдете в brainrotsbet.com, като вече имаме селекция сквиши и имаме Butter Squish и Mystery Dumpling Squish. Имаме в OnePlus Keyboard Escape супер скандални промоции, 1000 плюс брейнроти на топ цени. Така че не забравяйте brainrotsbet.com, първият линк долу в описанието. Сега да започваме с моите сквишта. Между другото, къде на земята ли съм го изпуснал, защото те е мръсно. Така, ето, който не знае какви сквишта има запуката. Показвам ви Butter Squish. Показвам ви тез. Брат, ти не е ни дух или какво беше това, брат? Напишете, какво беше това? Излезе си ги на главата после. Хайвчо, братле, повече абсолютно нищо няма да давам на този. Така. Имаме дъмплинги. Вижте колко дъмплинги има запуката. Между другото, знаете ли какъв е проблема? Аз нямам с какво да ги режа. Между другото, дъмплинга е много яко нещо. Може да се опрочите от brainrotbet.com. Запуката, брат. Много са яки. Така, още едно сквиш. Рандом сквишта. О май гот. Insane. Още едно. Дъмплингче. Insane. Така, имаме 3 дъмплинга. Тук имаме още, които са неразпаковани. Имаме още един бътър. Така. Имаме голям нидох, който обаче няма да го режа него. Даже не мога да ви покажа. Но да, накратко това са работите, но имаме голям проблем. Ето го. Имаме голям проблем, чат. Нямам ножица. Какво означава това? Че ще ги режа с... Няма да е с отверка, спокойно. Спокойно, чат, спокойно, няма да е с отверка, Аз акшъл няма с какво да ги режа, но... Добре, някак ще го измислим. Така че днес започваме да режем нашите сквишта. Не забравяйте brainrotsbet.com, служи се ръкавици за всеки случай. Не, запуката няма да слага такива работи. Запуката не слага ръкавици. Така. Нож, братле, малко на стрим в YouTube. Не е препоръчително, така да го кажа. Така. Така. Време започваме с първото сквиш, което ще режем, а именно Butter Squish. И него направо, знаете ли какво направо?
Да го късам ли, чат? Да го късам ли така? Да или не, долу в коментарите. И не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка и да пръстите лайк бутона. Излей го на главата. Добре. На главата на хайп ще го излея, брат. Нека да видим. Да, не. Няма нищо в него. Да, добре. 3, 2, 1. Да, бойо. То аз ценно съм го изрязал между другото. Запуката перфект дърпане. Запуката перфект дърпане. Гледайте, нищо няма в него между другото. Майко. Добре. Запуката е бъфнат между другото на живо, чат. Запуката е бъфнат на живо и няма кой да го спре. Нищо няма вътре. Добре, не ми харесва, че няма нищо. Така. Следващото нещо, което ще късаме е то нидох. Така. Пак ли го късаме? Пак ли го късаме, чат? Пак ли го дърпаме и го късаме? Да видим, брата, ама той нещо между другото има някаква течност в него, тъй че него трябва... Аз ръкавици нямам. Защо го мириш? Защото мириш много добре, брат. Да. О май гот. Добре. Ако и вие искате такива insane сквишта, бътъри или какво ли не, не забравяйте brainrotbet.com, вече продаваме и такива. Така. Готови ли сте? 3, 2, 1. Братиня! Аз! Тимот ли си? Ало? Брато, и не мога таком! What? What? Това не мога таком. Не, вадя ножа, брат. Вадя ножа. Вадя ножа. И вижте как се връща формата, бе, човек. Той го дърпа, го разтяга, го такова. Гей! То не е мърда, бе, брат. То не е мърда. И гледай, сега ще се върнем в форма. О, не! Фак! Не. О май гот. О май гот. Ти ми се разтече в ръката, бе, човек. О май гот. О май гот. Той ми се разтече в ръката. Вижте какво има, брат, някаква тапа. И тапата, от тапата е за течност, брат, гледайте. О май. What the...
това няма го коментирам, човек. Добре, това няма да го правим нищо, явно. Това остава на заден план, чат. Това остава на заден план, че ми се разтече в ръката. Добре, май сме добре. Май сме добре. Май сме добре. Следващото нещо, което отваряме е дъмплинг. Дъмплинг. Дабл дъмплинг. Дабл дъмплинг. Бързо се изтри с нещо. Спокойно, брате, спокойно. Живи сме още. Продължаваме с дъмплинг. Ти що лепи и то, бе, брат? Знаете ли ко, чат? Аз съм забрал звуците на нещата. Съм забрал звуците на нещата. Ти съм, бе, брат. Добре. Защо ме пуска от телепорт? Урод едно. Добре. Забрал съм звуците на нещата. Искам да ги чуя от начало. Добре. Това е Нидох. Запуката мърч, между другото. W запуката мърч. Нали така? W in the chat. Чуваме звуците. Добре. Тук ми вземе демидж нещо. Така. Така. Добре. Може да се телепортирам на урод 2. Примерно. Не е опасно, чат. Май. Телепорт бак. Остана, брат, той запуката умря. Така, интересно ме какви бяха звуците на бътъра. О май гот. Я бътъра. О май гот. Добре. Продължаваме, чат. Продължаваме. Сега не искам да режа дъмплинга. Жал ме е. Жал ме е да режа дъмплинга. Да го дърпам ли, чат? Да го дърпам ли отново? О май гот! Чуса нещо. Да го дърпам ли? Има нещо вътре, бе, гледай. Гледайте, нещо бяло. Да го дърпам ли? Да го дърпам ли, чат? Опасно е. Дъмплинга не мисля, че е опасен. Вътре, ако не се лъжа, и нещо е някакъв вид пяна. Обаче ми лепят ръцете, ето и нещо не е много добре, между другото. Бътъра най-лесно беше. Да. Опасно е само ако го нагрееш. Добре. Само преди да направим експеримента. Това е опасно ли ако го скъсаме и ми се разлее на кожата? Бързо. Това е опасно ли? Защото почвам да се притеснявам. Аз мисля, че не е. Не. Да. Брат, почва да се чуят някакви звуци от нещо.
Това е някаква пяна и аз не знам какво ме опасното на пяната по принцип. Добре. Почвам да дърпам. Сега ето и сега няма да... Не, чайто ще паднем върху клавиатурата, чакай малко. Добре, айде да паднем върху мене тук. О май гот! О май гот! Върху микрофона падна. Ааа! Брат. Това излезе от него, между другото. Падна върху микрофона някаква част. Ще ти изгорят ръцете. Няма бе, брат, май. И дъмплинга не прилича на нищо в момента. Дъмплинга не прилича на нищо. Не е опасно. То дъмплинг, ако го напълня с вода, сега ако ще стане, между другото. Ще почне да чете. На 1 милиард процента не е опасно. Сега да не ма скамнахте. Гледай какво става, добре. Да не ме излагах, че не е опасно. Ако е опасно, ще го продават, нали? Аз съм на това мнение. Добре. Значи единият дъмплинг приключи мача. Това е другия. Добре, сега е време да ги оценим. Ще го оценим с хората от чата в момента. Между другото и вие оцените долу в коментарите, се абонирайте и пръснете лайк бутона. Сега, каква оценка давате на Butter Squish-то от 1 до 10, след като е разкъсано? То се е цяло, гледай какво става, ние го сгубихме, то няма проблем. От 1 до 10, каква оценка му даваме, чат? Каква оценка? Гледай какво става, брат. Аз съм като някой малко дете. Каква оценка? Брат, чайчето и нещо тук са разтакова. Така. 5 от 10. 5 от 10 му давам аз. Добре. 5 от 10. Аз му давам 5 от 10. 5 от 10 му давам. Като е разкъсано, имам преди чат. Като е разкъсано. Така. Продължаваме. Към Нидуха. Който се разтече от... Горе има тапичка и се разтече от там, който не можахме да скъсаме. Което е много предпазно нещо, между другото. Това са пробваш само с ножица или с нож ще стане. Колко му даваме от 0 или от 1 до 10? Аз на това първо ще чуем вашите работи, но аз му давам 8 от 10. 8 от 10. Insane. 8 от 10 на това нещо, брат. То не можеш да го дръпнеш, да го таковаш и на всичкото отгоре. Видяхте колко много го дърпахме. Беше с отворена тапа. Всичко... И на всичкото отгоре отново е Нидух купче. 8 от 10. Insane. Брат, какви звуци са чуват тук, бе, човек? Така, вече не са чуват. 8 от 10. Insane. Double in the chat.
Добре. Сега преминаваме към дъмплинга. Дъмплинга, който между другото ръцете ми почнаха да стават топли. Няма да ви лъжа. Май е най-добре ръце да се измият. Няма да ви лъжа. Ще почна ми гори на ръцете, брат. Добре. Продължаваме с оценката. Това нещо колко му даваме? 6 или 7 му даваме от 10. 6 или 7 от 10. Напишете. Аз му давам май 6. Давам му 6. Добре, ръцете май са файн. Няма да изгарам. 6 му даваме, добре. Даваме му 6. Добре, момчета и момичета, абонирайте се, не забравяйте brainrotsbg.com, тук е над мене. Продаваме сквишта, така че първия линк долу в описанието, не забравяйте запълката мърч, всякакви тредмилове, инфинити трейлове, а сега абонирайте се и чао и лека на всички!